Така, здравейте! В този клип обясняваме каква е разликата между тънък и дебел баласт. Един от най-честите въпроси на всички клиенти. Изваждаме двата типа баласти. Така. Разликата, принципно очевидната разлика, е в големината на двата баласта. Както виждате, единият баласт е два пъти по-тънък спрямо другия. Видимо. И което определя това, че е в пъти по-лесен за монтаж на колите, особено когато място под капака е силно ограничено. Както се случва при почти всички по-нови коли. Основната разлика между големия и малкия баласт идва от точно тази запалка. Това е високоволтовата запалка, която реално запалва самата крушка. Тази запалка, която при slim варианта е, виждате, че е на кабела. При големия баласт е монтирана вътре в него. Съответно, от тук идва и намаляване на размера на корпуса на самия баласт. Другото предимство, което го има slim баласта, е, че когато се монтира това нещо под капака на колата, високоволтовата запалка може да бъде преместена леко в страни от електрониката на автомобила, което определено е голям плюс, за да не оказва никакви смущения към колата. И общо взето, това е разликата. Иначе, като електроника, двата баласта са абсолютно едни и същи.